Не се страхувай, на 27 декември очаквайте. Каква е България в края на 2021 година? Предстои ли очаквания национален възход? Историческите грешки и уроци. Ние сме строителите днес. Ключовите събития на годината. Какво ще пренесем като проблеми в новата година? Разговор в студиото с професор Александър Маринов, социолог, политик, председател на Стратегическия съвет при президента Румен Радев. Гледайте ни, това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.